мисля, че тази метла ще ми помогне. Хайде бе, айде. Айде, отивай. Готово. Така, къде съм сега? Не знам. Защо има камън? Аз съм някъде навън. А тогава, защо няма никой? Не, гора има, държа. Не съм сигурна. Има ли някой да ме спаси? Отново питам, има ли някого? Безполезнено е. Оф, няма някого. Има някой. А кой си ти? И откъде идва? Аз съм този, който ти не познаваш, но ще се запознаете скоро време. Тогава ела? Не сега. Добър човек. Може би може да се каже. Не знаеш моята личност. Тогава ела да се запознаем и да разпозная твоята личност. Става ли? Сега не. Къде си? Тогава ти, ако не можеш, аз ще дойда. Аз мога. Искам да просто... Ще ти кажа само едно нещо. Тук има кучета! Ти си в къща. Защо има такива неща? Куче! Тези кучета там са мои. Но внимавай да не те изядат. Имаш 5 секунди да избягаш. Маняк! Маняк, май ще трябва да се върна при тебе. Маняк, тук съм, какво искаш да ми направиш? Искам да ти направя това, което ти не искаш. Смърт! Да. Не. Може би не е смърт. Ако не помниш, Не. аз съм твоят най-добър приятел, който ти уби. Не помня, дори не съм убивала никакви мои приятели. Не лъжи, не помниш ли точно в този кош? Кой кош? Не виждам никакъв кош. Куща! Какво не разбираш? Да не си глуха! Не видим като тебе, бе! Маняк! Спомни си преди 5 години какво стана с твоят най-добър приятел, Александър! Той загина в катастрофа. Дали загина? Или да. Ти го уби? Ама аз не съм убила никого! Лъжеш! Маняк! Спомни си! Защо съм тук? Алекс?